Здравейте, приятели! Аз съм Димо и добре дошли отново в нашия канал Destination to Dreams and Books и в следващо видео от нашето съвместно четене. Както вече сте видяли от заглавието на клипа, днешното видео отново ще бъде влог, разбира се, по традиция, но тематиката на видеята, които ще се качат, са държави. А именно всеки един от нас ще чете книга от автор от съответната държава. Както виждате по дрехите, които съм облякал, по ризо кимоното, което съм облякал, защото хем е риза, хем е кимоно, нещо средно между двете. Аз успях да си избера Япония и за което съм безкрайно радостен и просто беше ми най-лесно, признавам се, защото все пак наскоро получих тази прекрасна книга и нямаше как да не избера нея, а именно става на въпрос за Жена на удоволствието на Киоко Мурата, издава издателство Peppermill Books и това ще бъде книжката, на която ще бъде посветена този влог. Първо, искам да обърна внимание на невероятно красивата корица. Корицата е уникална. Мисля, че това е една от най-красивите корици, които Peppermill Books някога са правили. Обожавам корицата. Наистина е толкова красива. Толкова огромно внимание към детайла. Наистина невероятно красива книга. Но на фона на красивата корица тематиката изобщо не е лека, изобщо не е така, нали, приятна и красива. Всъщност тук се засяга темата за куртизанките, за тези въпросни публични домове, които са присъствали в цяла Япония, и за нашата главна героиня, която се казва Ичи, която е продадена от родителите си на един такъв публичен дом, когато е все още на 15 годинки, представете ли си, на 15 години. Какво се случва с нея? Как тя преминава през всичко? На какво тя бива подлагана? Какъв е животът в тези публични домове? Какво се случва? Изобщо наистина смятам, че книгата ще си бъде тежичка, ще бъде така доста, да го кажем, емоционално изтезаваща книга. Но вярвам, че много ще ми хареса. Някакси просто винаги съм искал да чета за тези момичета, но знам, че темата изобщо не е лека. Знам, че има също и доста книги и филми на тази тематика. Веднага се сещам за мемуарите на една гейша. Но знам, че тези книги изобщо не са леки, доколкото знам от самата анотация, а и от Гери, каквото тя е споделяла и ми е казвала. Книгата е, нека да го кажем, не много цензурирана и е толкова брутална, колкото е била по принцип наистина. Пред какво наистина се налага да се изправят тези момичета, на какво биват подлагани. Страшни неща наистина. Така че не знам какво да очаквам. Не знам, страх ме или притеснявам се да разбера, но вярвам, че книгата наистина много ще ми хареса, така че това ще е книгата, която избрах за това съвместно четене. Смятам, че е доста подходящ избор. Така че нямам никакво търпение да започна книгата, да я прочита и да видя всъщност какво се крие зад тази красива корица, но предполагам, че нещата, които се крият зад тази корица, няма да са особено лековати, но ще видим. Книжката изобщо не е голяма, както виждате, така че вярвам, че бързо ще я прочита. Между другото, не знам защо седи по този странен начин, все едно нещо се е пречупила, но не е. В смисъл, не е. Не знам защо. Малко особено се затваря, не знам по каква причина. И така, честно казвам, не знам този влог колко ще бъде дълъг, защото книжката, както виждате, не е особено дълга, но ще видим. Може би ще ви снимам когато излизам, ще се разходим и с някоя книжарница, така че ще видим. Така че започваме!
light where the lily pads are bloom as yet. Mirrored in the chestnut of your eyes, I noticed that twinkle of a firefly. Така, приятели, включвам се след първата глава. Буквално прочетох само първата глава на книгата и в момента съм на 28 страница. Започнах втората, но просто си казах, че искам да ви апдейтна сега, защото още на първата глава аз вече съм в шок и изобщо дори не знам какво да кажа. Нека да започна с това, че самата книга започва с един предговор от Гери, където тя всъщност ни загатва какво се случва зад тази корица и зад тези страници. И всъщност за ужасът, който преживява нашата главна героиня, която се казва Ичи. Още в началото се запознаваме с нея, запознаваме се и с условията, в които тя се намира, а именно в публичен дом в Япония, където тя ще работи като куртизанка. Всички знаем съвременната дума, не искам да я казвам. И че тя, най-шокиращото за мен е, че тя е на 15 години. Гери в самия предговор дори казва как е шокирана и как изобщо не е съгласна от това, че там всъщност е практика родителите да си продават децата, дъщерите на такива публични домове за пари и изобщо точно за това, че нямат избор и животът е бил супер труден. Дори се обяснява, че всъщност на всички момичета, които са били взети, семействата им са мега бедни. Даже беше описано, че при Ичи всичко, което е опаковано от родителите й са били някакви прокъсани кимона, които по принцип хората биха ги използвали за парцали или нещо такова. И тя е от остров, така постоянно. Буквално през цялата глава се натърпваше как тя е от островно момиче, че има диалект, който никой не разбира, че за тях това е все едно квичене не квичене, извинявам се, коткодякане на кокошка, така го сравняваха. И всъщност как започва обучението и какво се случва и с другите момичета и така нататък, че поне за в момента това, което виждаме, е, че всички се отнасят доста внимателно с Ичи, защото тя за щастие наистина не може да приема клиенти, защото тя е само на 15 години, но всъщност се спомена, че собственикът на този публичен дом има други планове за нея. Обучението на тези момичета, през какво те трябва да преминат, ме шокира, разбирате ли, наистина. И това е само първата глава. Знам, че след това ще видя още какви ли не неща. Има страх дори какво ще прочита. И нещото, което наистина ме потресе, беше, че тук още в първата глава се засяга темата за хигиената там долу, нали, ако ме разберете какво имам предвид, и че всъщност наставничката, която всъщност е главната куртизанка в домът, тази, която дори е кръстена на самия публичен дом, защото тя е най-високо платената, тя носи най-много приход на самия дом и така нататък, затова и даже си има конкретно наименование за това момиче, е наставничката на Ичи и едва ли не да я обучи по най-добрия начин. Когато тя се прибира от училище, я заварва как въпросната нейна учителка и една друга жена се грижат за тяхната за техният полов орган. Хайде, нека да го кажем по този начин. И че учителката и всъщност наставничката, извинявам се, я накара да
да се съблече, да се събуе, за да видят какво е там долу. И че разбира се не се съгласи, защото по дяволите какво. В смисъл, тя е на 15 години, хора. Наистина, разбирате ли, че всичко това най-вече ме потриса факта, че тя е на 15 и през какво тя трябва да... Тя е принудена да премине и че след това, нали, разбира се, тя ги моли, първо им казва да я оставят, те не я оставят и тя, разбира се, е принудена да се защитава по някакъв начин и рита едната, блъска другата, за да успява да избяга, но тогава я среща собственикът и я набива и казва, че няма да търпи нейното поведение, ако иска да умре в леглото си, така наистина това беше написано, че тя трябва да слуша. И по това, което разбираме всъщност и че е страшно непокорна, тя има много буен характер, има много различни виждания за нещата, което много ми харесва, защото си личи, че тя наистина ще бъде различно момиче. Тя ще бъде специално момиче и съм убеден, че няма да търпи всичко това, защото страшно е просто да четеш за тези хора, какво са принудени да правят, какви клиенти идват при тях и че някой дори им е окей да работят като такива, но предполагам със сигурност и се надявам наистина това да не е случаят на Ичи, защото просто не знам. Лично аз още от първите страници много се привързах към Ичи и нямам търпение да видя какво се случва по-натам. Признавам си, страшно е. Да си представим как дори въобще че такова нещо се е случвало, че си продават децата за проститутки и то на толкова крехка възраст и че има толкова много мъже, които са се възползвали от това нещо и си има цял квартал на удоволствията в Япония и че това нещо там е нормално. Не знам какво да кажа. Обожавам Япония, обожавам културата на Япония и така нататък, обаче това... Не знам. Така, първа глава и вече казвам толкова много неща. Продължавам, хора. Ще се опитам днес поне да стигна до 100-на страница и да видим какво ще се случи, въпреки че ако нещата продължават по този начин, определено... Аз на първата глава още имам толкова много неща, които да кажа, пък какво остава да стигна до 100-на страница, но стискате ми палци. Продължавам. Така, приятели, включвам се за още един апдейт. Нещо съм много редовен в този влог с апдейтите, обаче паузирам винаги, за да мога да ви кажа няколко думи. Ето до къде съм стигнал в момента. На страница 62 съм в момента. Не знам колко неща се случиха, не знам какво изобщо мога да ви кажа. Изобщо... Първо нека да започна с това, че ненавиждам и направо... да, може би направо това ще си е думата. Ненавиждам Шинономе, която е Ойран или така висшата куртизанка на домът, в който работи Ичи. Да започнем малко с по-ранното нещо, че имаше един разговор още в втората глава на книгата, където Шинономе сравни родителите на Ичи с крави, с прасета, не обаче с крави, с такива товарни животни, че едва ли нея майка и все едно работи безплатно, че баща й просто се възползва от нея и не дава никакви пари, което според нея е нечестно. Тези неща, хора, просто разбирате ли, че аз бях в шок, направо толкова се ядосах и откачих като ги четох. Просто направо не мога да повярвам, че наистина има хора, които мислят по този начин, че разсъждават по този начин
тук въобще не можем да говорим за любов по каквато и да е тема. Просто тук не се говори за любов в никакъв аспект. Тук се говори за пари. Чисто и просто за пари, как клиентът ти ще е доволен, как едва ли не ти трябва да го пратиш в рая и така нататък и така нататък. И да стигнем до първият клиент на Ичи, защото все пак в момента това беше главното, че тя получи първия си клиент на 15 години, въпреки че собственикът не искаше да я пуска, защото е против правилата, че всяка куртизанка при него започва на 17, но Ичи е твърде малка. Но този въпросен господин старец, който е на 80 години, доколкото май прочетох, много я е харесал, нали, по външност и е обещал едва ли не, че няма да я пипа, че няма да има никакъв контакт, просто иска да прекара време с нея. И тогава отново, като се започнаха тези хигиенни хора, просто беше отвратително да връзват Ичи, да я насилват в буквалния смисъл, да я държат, за да може тези двете да се грижат за хигиената и просто беше шокиращо, разбирате ли? За мен просто беше шокиращо. Сцените с баните, как... Признавам си, хора, че докато чета си мисля как нещата, които Ичи описва, как си спомня на морето с някаква дървена вана или нещо подобно, където хората там са имали леко бронзов загар и така нататък. Някак си тези неща ми изглеждат малко по-човешки, малко по-истински, че не е имало толкова излишна голота и така нататък, докато тук нещата тя не ги приема, не ги разбира и всъщност в повечето случаи тя се бунтува срещу всички тези догми, срещу всички тези норми и че тя не разбира мисленето на хората и повярвайте ми, аз също не ги разбирам. Направо не мога да повярвам как повечето момичета мислят, как наистина те им харесва тази работа. Особено Шинономе, която имам чувството, че тази жена няма да прави абсолютно нищо друго в живота си, освен това. И че наистина се има за нещо повече от другите, че е чисто и просто висшата куртизанка на публичен дом и тя наистина се гордее с това. Направо разбирате ли, че... Но пък все пак не мога и да обвинявам, защото все пак тогава това си е легална работа и всъщност е била една от най-доходоносните работи, така че от друга страна пък за да оцелееш в тези времена трябва да правиш и това. Имаше едно момиче, което беше за малко в самото училище, където се обучава Ичи. Между другото нещо, което най-много ми хареса е, че се спомена, че Ичи много държи да си ходи на училище, не държи изобщо да отсъства, да неглижира самото учене. Тя наистина държи да бъде там, държи да се научи да чете, да пише и така нататък. Имаше едно момиче, което го споменаха, което беше май някъде 20 и няколко годишно, което за тогавашните стандарти вече, нали, е късно да започнеш работа. И особено, нали, да си в училище. И когато тя сама си водеше някакви записки, когато се виждаше, че всъщност записките й са клиенти, които тя е поемала и че на тези крехки години тя е поемала зверски много клиенти. И по това, което се разбра там е, че тя се опитва по всякакъв начин да успее да изплати дълга си колкото се може по-бързо, за да може да се прибере при родителите си, но за жалост това цялото нещо завършва трагично за нея. И ми стана супер гадно, защото това момиче де-факто е работило до скъсване, само и само да може да се отърве от целия този ад, на който тя е била подложена и да се прибере през семейството си, но за жалост това не се случва. Нещо друго, което ме шокира всъщност е, даже което Гери беше описала в бележка под линия, е, че Ичи беше отишла на обществената баня, където се къпят ойраните, мисля, че така беше правилното произношение, и нали едва ли не тя да може да изкъпе и да изтърка гърбът на Шинономе. И това нещо, което беше описано, че те се къпели и правили едва ли не като маска за лице с... хора, не мога. С изпражнения от славей.
Не знам. Защото това избелвало кожата и така нататък, защото нали, те държели да са с изцяло бяла кожа. Не знам какво да кажа просто. Или между другото, хайде, нека да бъда май по-конкретен. Мисля, че беше Трици, нещо такова май беше написано. И тези нали такова от Славе и стига съм го повтарял. Вау, хора, признавам си, че някои неща зверски много ме шокират. И самия факт, книгата колко е... Плаша се просто колко е реална, може би. Като предполагам на какви неща са били подлагани тези момичета, направо ме плаши, разбирате ли просто, че... Не смятам, че някое човешко същество трябва да бъде подлагано на такива неща. Наистина стряскащо е. И този побой, тези догми, тези правила, които те трябва да следват, само и само клиентите да са доволни. Няма значение на тях какво им е. Важното е клиентите да са доволни. И да се върнат пак и да ги търсят. Не знам какво да кажа, но... Да. Връщам се към четенето, пак казвам, че може би ще се опитам да стигна до 100-на страница. За в момента вървим добре, обаче, както чувате, тежичка ми идва книгата определено, защото, пак казвам, плаша се от самия факт колко е реална. Но, така, оставям ви и вече след това ще се включа за последен апдейт, стига да не забравя. Но имам предвид последен апдейт за днес. И така, до после. И така, приятели, последен апдейт за тази вечер. Стигнах до 102 страничка, успях да стигна до тук. Честно казано, нещата, които се случиха сега, хем много ме объркват, хем и много ме шокират. Сега вече се вижда как Ичи започва малко по малко да навлиза в този бизнес, вече когато и дойде менструацията. Я попитаха дали тя иска да започне работа, въпреки че е малка, въпреки че е на 15 години. Тя се съгласи и каза, че иска да започне да приема клиенти, което си признавам, че малко ме обърка, но въпреки всичко, когато ти биват натяквани такива неща, когато ти се казва, жените трябва да се държат по един какъв си начин, ти трябва да... Ти си просто инструмент за мъже и така нататък. Тя започва да мисли по този начин. Виждам как малко по малко започва да мисли като Шинономе, как тези неща, които на нея правят впечатление, сега на Ичи започват и на нея да й правят впечатление, как тя иска някакви неща, как в началото се обиждаше, когато никой не я искаше едва ли не, защото не знаеше, че тя не трябва да гледа мъжете в очите, не трябва да ги поглежда, едва ли не все едно си ги избира. Те трябва да изберат нея. Случая с това момче, което беше от нейния остров, който я нарани, буквално да си го кажем направо изнасили, беше ужасен. Бях в шок как тя се чувстваше толкова, как да кажа, все едно, че не може да работи нея, това сякаш я съсипваше. Нещо, което много ми харесва е това е тази нейна въпросна учителка. Как тя отива и споделя за всичко около нея, за всичко, което й прави впечатление, което тя не разбира абсолютно всичко. И тя самата, тази въпросна учителка, вижда как Ичи се трансформира, как за толкова малко време, когато тя все още е на 15 години, как тя изведнъж става една завършена кортизанка, как започва да мисли толкова трезво, как започва наистина да бъде жена, как се опитва да израсте, как се опитва да навлезе в този бизнес по най-добрия начин. И виждам наистина как самата жена наистина се опитва да помогне на Ичи, как я боли за нея, но и разбира, защото тя самата е била бивша проститутка. И просто цялостната картина е, за мен лично се признавам, че ми е доста тегавичка, защото доста емоции бушуват в мен, признавам си, и просто тези неща, на които те обръщат внимание, наистина са толкова погрешни за мен лично, но знам, че тогава така се е мислело и че наистина на жените това е било важно. Сега, нали, че трябва да изглеждат по един определен начин, трябва да са добре, трябва да предоставят всичко и да дават всичко от себе си и така нататък.
Сега се приемаше, че техният период в месеца, нека да го кажем по този начин, го наричат нещо от типа на червената куприна, нещо такова, и че в този период те не могат да приемат клиенти, но има куртизанки, които го правят, включително се казваше, че Ичи го прави, че тялото й започва да привиква към това, че колкото повече работи тя, всъщност толкова повече се усъвършенства. Другото нещо, което ми направи така доста сериозно впечатление е, че се засегна някаква, изведнъж от някъде се появи жена куртизанка, която е убита по доста жесток начин, доста наистина буквално животински начин, което наистина много ме притеснява и ще бъде доста шокиращо за мен, ако се вкара и някакъв трилър елемент в цялата история. Но надявам се да не отиваме на там, защото определено тази книга сега ми е тежка, пък ако вкараме и такова нещо, ще стане тройно по-тежка. Другото нещо, което се намеси е, че другата Ойран, думът в който Ичи е забременяла, което в тези среди, в този бизнес е най-лошото нещо, че едва ли не ти ставаш негодна за работа, че това е най-голямата грешка, че никой не може да си го позволи това нещо, особено нали, куртизанка от нейния ранг и така нататък и така нататък. Нещо сега се наблегна на един фестивал, в който дойде някакъв супер богат мъж и имаха някакъв разговор с Ичи. И разбира се, той след това отиде с Шинономе, защото все пак тя е главната на домът и той трябва да получи най-добро обслужване, защото е мега богат и така нататък. Но пък ще ми бъде интересно, защото някак си така се загатна за някакъв разговор между Ичи и него. И ще бъде много интересно, ако Ичи в даден момент се развие дори повече от Шинономе. Не знам, наистина, но просто го мисля по този начин, защото тя изведнъж много се промени, хора. Разбирате ли, че от толкова пъти, в които тя не разбираше нещата, толкова неща не бяха ясни и така нататък и така нататък, това момиче изведнъж започна да мисли като голям човек. 15 годишно момиче. Да й бъде важен, да са и важни клиентите, да са и важни това как тя изглежда, как да е в добро здраве и така нататък и така нататък. Но пък и това момче, както казах, да се върнем там, където се отнесе доста грубо с нея и направо си я насили. Тя толкова всъщност усети носталгия по дома, че даже му се примоли да се ожени за нея, да се омъжи за нея и да я върне там на нейния остров, пред нейното семейство и така нататък и така нататък. Доста тежечка история. Продължаваме утре. За днеска наистина мисля, че ми стига толкова. Без това очите много ме заболяха, но искам отново да обърна внимание на прекрасната курица. Просто това е може би една от най-красивите корици на Peppermill Books, които съм виждал някога. Наистина невероятно красива корица. Мисля, че тези брутални наслади и цветята на колонадата, мисля, че това са ми трите най-любими корици. Въпреки, че цветята на колонадата не съм я чел все още, трябва да поправя тази грешка, имам я. Сега се замислям дали може някоя корица, която да обожавам на Peppermill Books. XOXO, разбира се, ASAP също, но мисля, че реално на тези брутални наслади на цветята на колонадата и тази са си наши, на български артист имам предвид. Аз ако не се бъркам, мисля, че ви казах името на жената, която е направила корицата, но чакайте сега пак да погледна. Ирина Василева. Ако съм пропуснал да го кажа, извинявам се, казвам го сега. Ирина Василева, невероятен артист, наистина тази корица е прекрасна, уникална е наистина и искам още един път да й отделя няколко секунди, защото просто е страхотна. И така, приятели, това е за днес и ще се видим утре, което за вас ще е след няколко секунди, за мен ще е след няколко часа и изобщо ще видим какво ще успея да снимам, ако утре има нещо интересно за снимане. Така че, чао от мен! Така, приятели, здравейте, малко не японско нещо, по-скоро великденско, но исках да ви покажа какви нови неща си взехме от Jumbo. Посетихме Jumbo с Дара, просто защото нямахме нищо великденско, буквално нямаме никаква украса и не сме си купували великденска украса и го осъзнахме така доста случайно. Затова си казахме, че ще отидем да си вземем нещо, защото все пак не може. Миналата година помня, че боядисвахме яйца, но
Нямахме нещо е така, такова, което да ни кръсти, да ни е малко по-нали великденско, по-пролетно, по-шарено и така нататък. Затова и решихме да отидем. Намерихме си, разбира се, каквото ни трябва. Първото нещо, което си харесахме е тази уникално сладка кошничка, която си е масивна, наистина. И е с пиленце вътре, супер сладка. Другото нещо е тази керамична фигурка с зайче и кошничка, която е с цветя вътре. Изключително красива. И другото нещо ни е панерчето за яйцата, което е с този плюшен сладък заек. И както виждате, съм го декорирал вътре. Купихме си отделно, разбира се, тревичка и имаше един комплект от някакъв друг вид трева, не точно такава, и морковчета, които за сега съм ги наредил тук, защото когато бъде саме яйцата, ще ги поразместя малко, ще ги сложим. Тук книгите, които седят, това е тибиарът ми от Калоян, който сега, нали, малко с този влог и с Жена на удоволствието малко криввам от него, но до тук са останалите 3 книги, които ме чакат да прочита. След Жена на удоволствието, между другото, започвам когато лимоновите дръвчета растат. Мисля, че така се казваше. Да, добре. Защото много от вас ми писаха и казаха, че държат да чуят мнение, точно специално за тази книга от мен, така че със сигурност ще има. И както виждам, както се движат нещата, изключително зле се движа с TBR-а и надявам се поне да успея 2 книги да прочита. Знам, че е изключително зле, но признавам си, този месец уж си мислех, че се движим добре, ама в крайна сметка се оказа, че изобщо не се движим добре. И съм прочел изключително малко, даже в момента имам чувството, че май сме прочели около, поне аз лично май съм прочел около 2 книги, нещо такова. И е изключително зле положението. Но, както и да е, за тези книги, затова съм се ги оставил тук на масата на видно място, защото ще се го довърша този TBR. Дори да не успея през април, ще се го довърша май на 1000%. Няма да си ги прибирам тези книги, нарочно ще стоят тук, за да мога да нямам оправдание и да си ги прочита, защото искам и ще си ги прочита. Тук, между другото, са новите книги, които са тук, защото планирам днес със сигурност не е, но може би следващите дни планирам да снимам букхол. Скоро не съм снимал букхол, така че очаквайте, няма да ви ги показвам нарочно, защото ще бъдат снимани в отделно видео. Покривката ни е подарък от нашите. Беше покривка уж за Коледа, обаче някак си така я аранжирах, че стана и за Великден, така че да. Това, ако някои от вас се чудят, са лего рози, не са истински рози, не са изкуствени рози, а всъщност са лего рози, които Дара сложи в тази ваза, която купи специално за тях и смея да твърдя, че стане уникално. Дара ги е подреждала хора, аз нямам нервите да редя лего, признавам си. Това е единственото нещо, което може би не мога и някои хора наистина много се успокояват с това нещо, аз не съм от тези хора, наистина. Това е нещо, което не знам, сякаш не мисля, че имам няма да се радвам чак толкова много, или поне аз така си мисля, не съм пробвал до сега, така че не съм сигурен. Също, между другото, това не са всичките ми нови книги, там отзад имам някои, които просто съм прибрал, но трябва да ги извадя и да си ги подредя. Така че да, ще трябва да разгледам какво се случва и така нататък. Това не е единственото лего, между другото, при грамофона имам още едно лего, което е ето тук, което е, мисля, че съм ви го показвал някъде в някоя снимка или нещо такова в някое видео. Това е първото ни лего, това е малък Стич, който аз си го купих, но Дара пак подреди. Но въпреки всичко си го държим тук. А другото нещо, което исках да ви покажа е ето това уникално октоподче, което Дара ми взе. Предполагам, всички сте ги виждали тези октоподи, те са страшно известни, даже мисля, че вече мина модата, но от другата страна е синьо и е намръщено, но аз, разбира се, съм си го оставил усмихнатото и съм си го сложил тук на колонката, някак си много ми хареса. Просто беше сложено на дивана и сядахме да ядем и аз просто го махнах и го сложих тук и много ми хареса как застана, затова просто казах на Дара, окей, остава. И така, но тя ми го взе, за което Муце, много ти благодаря. Между другото, утре има една специална изненада, която е и за мен, и за Дара, но ще ви кажа малко повече за нея утре, когато отивам да си взимам пратката, защото е нещо, което не засяга само нас двамата, да го кажа по този начин. Но има и изненада за Дара, така че ще снимам и нейната реакция.
Така, приятели, здравейте! Както виждате, вече сме на следващия ден. Видяхте преди малко от кадрите какво правех. Ходих до Акон да взема това нещо. Времето изобщо не беше благосклонно към мен, защото в момента, в който излязох заваля, аз бях просто с един елек и така, и нямах дори качулка, така че беше малко забавно, затова и не снимах особено много, но няма значение, както и да е. Така, мисля, че вчера ви бях споменал, че ще ходя за тази пратка и бързам да я отворя, защото трябва да излизам след това. Но тази пратка е от Ели и това са всъщност дрежки за книги, които тя с помощта на нейната майка започнаха да създават, което е супер сладко. Това е някакъв нов български бизнес, който разбира се, първо, че е Ели, защото знаете аз колко много си обичам, а и винаги съм за да подкрепяме такъв тип бизнеси. Затова и казах, че аз задължително искам да си взема нещо от нея. Както виждате, плика е доста обемист. И тя ми изпрати платовете и аз харесах едно за мен и едно за Дара, което тя не знае за това нещо. Така че до вечера ще има и клипче как го подарявам на Дара и ще бъде изненада за нея. Но тук напипвам не само плат, напивам и нещо твърдо. Не знам какво е, може би е някаква кутия. Ели ми каза всъщност, че ще ми сложи някаква изненада, което не знам как трябва да го приемам, но късам. И да видим какво има вътре. Не знам, хора, наистина, но просто ви казвам, че на клипчета и на снимките платовете изглеждаха уникално. Така че да видим. Турбичка на оранж. Така. Така, чакай сега да видим. Вау! Хора! Това, между другото, е дрежката за книжка на Дара, която избрахме за нея. Вижте разделителчето какво е. Погледнете колко е красиво, колко голямо внимание към детайла са направили. Вау! Това изглежда по-красиво, отколкото предполагах. Уникално е. Оле, нямам търпение да го дам, вярвам, че много ще й хареса. Между другото, размерът е малко по-голям от стандартния. Между другото, само секунда да си взема книжката. Така, вижте стандартния размер на книгата, колко е това, колко е по-голямо. Мисля, че тук даже може да се събере тип книга като Игра на тронове или нещо такова. Обаче изглежда уникално. Изглежда уникално. Така, сега е време да видим моето. О май год! Приятели! Добре, погледнете. Първо, тематиката. Дракони, магиосници, рицари, фентази свят. Изглежда уникално, брутално е. Вижте малкият акцент. Има звездичка. И отново е с перличка. Разделителя платнян, супер красив. И ето така изглеждат. Хора, това е брутално. И е супер качествено. Материята е много мека и е наистина се личи, че е вложено много старание. Това между другото малко прилича на Хедуик, ама не е бял. Няма значение. Изглежда уникално, хора. Наистина изглежда уникално. Аз съм в шок. Аз съм влюбен в тази подвързия, разбирате ли? Просто погледнете ги. Това е толкова красиво. Ето този детайл тук, забравих да го коментирам с дантелката. Не знам дали те са си го добавили, ама мисля, че май те са си го добавили. Мисля, че плата не е така. Вижда се, че тук е добавено. Е толкова добре направено и е толкова красиво. Огромно внимание към детайла има. Невероятни са. Чакайте, че аз наистина съм в шок. Наистина не мога да спра да ги гледам. Не мога, хора. Просто уникално е. И така, нещо остана. Ели! Хора, сложила ми е книга. Ама защо бе, жена? Защо? И е огромна. Вау! Вау!
на лунна светлина Дин Кунц. Господи, това нещо огромно. Хора... Аз ще се разрева. Мисля, че Ели просто е искала да се разрева. Аз не й казах, че ще го отварям на видео, но... да. Добре, защо си ми сложила и книга бе, жена? Защо? Даже си има разделителче. Хора... Между другото имам още една книга на Дин Кунц, но не съм я чел все още. Сега вече имам втора книга на Дин Кунц. Трябва да седна да ги чета със сигурност, просто погледнете. Корицата е просто уникално красива. Окей, аз не знаех за това нещо. Наистина не знаех за това нещо. Очаквах да са само тези неща. Или... не знам какво да ти кажа. Първо, свършили сте уникална работа с тези неща. Супер красиви са, супер качествени са. И хора, ще я попитам, не знам дали имат вече създадена Instagram страничка или нещо такова, ще я попитам. И каквото има, ще ви го сложа долу в описанието, за да може да проверите. Защото със сигурност си заслужава да си вземете някои от тези подвързийки. Супер дебели са, супер качествени са, плътът наистина е страхотен. Не знам това дали е само за мен или е просто искала да ме изненада, защото тя каза, имам нещо за теб, ще ти го сложа. И явно това е нещото, което е имала за мен. Ели... Опитвам се да не рева. Наистина опитвам се да не рева. Окей. Аз съм в шок. Не знам какво да кажа. Благодаря ти страшно много. Наистина благодаря ти страшно много. Представете си, че тези неща ги виждах само на снимка и то на плат. Все още не е ушито и направено. А сега го виждам наистина готово и е просто невероятно. Така, да. Ами, това беше нещо, което исках да ви покажа. Сега се оправям набързо. По-скоро трябва да си събера нещата. Бързам и излизам, защото ме чакат и екстремно закъснявам, но просто исках да го снимам това разопаковане пред вас. А сега това нещо ще го скрия, за да може Дара, като си дойде до вечера, да снимаме и нейната реакция, така че stay tuned и за това ще го видите със сигурност. Нямам търпение да го там. Мисля, че ще бъде... тя ще пищи. Тя ще пищи от кеф, убеден съм. Нямам търпение да й го покажа. Така че сега излизаме и ако има нещо по-интересно, ще ви снимам. Ако не, до вечера.
とえ誰かが私を傷つけようとしても何があっても大丈夫大切なものはインビジブル目に見えないだから何度も言いたいのあなたなしでは今この私はなかったよこの Destiny Indestructible Не надничаш, нали? Не. Ох, ми по-заглъхнало малко. Не. Така. Отваряй. Това не е книга. Не е книга, да. Космик. Ми, отваряй. Казах, че съм взел две, ама никога не съм казал, че и двете са за мен. Човек, за мега якото! Чек, това няма да го изкарам, така ще първо. Защото е бяло! И ще го засера! Това е за по-големи книги, май. Може... Или е стандартен размер. Не, за по-голяма е. Твоето беше единственото за по-големи книги. Може да си слагаш по-големи и по-малки. Де факто змията и крилете тук би се събрала. Ето, аз съм я прочела. Би нищо? Next. Да, ма... Следващата. Какво следващата? Като си я вземеш. Да. Чакай, че аз изключих. Пак ще има дъчета. Да. Месец. Тя е по-дълга, може и да са два. 2 месеца, от сега казвам. Ти тук си едно бижутер, братче, под монокъл да ти дам, ако искаш. Просто изработката... Материята и изработката са толкова хубави. Браво на Ели и на майката на Ели. Абсолютно, да. Хензел и Гретел. Много ми хареса, като ти към това, че ще ти хареса на тебе. О, да. Много ми харесва как тази дантелка е. Да. Та тука. Да. Точно отдолу. Много сладко седи. Ами, гайс, казах ви, че ще ви покажа реакцията на Дара, така че... Да. Аз вече ги отворих, те са ги видели, обаче... Ах ти малко! Нема повече, няма какво да робиш. Не знам за какво търси, как се бележи. Няма. Не, всъщност имаше една на Ели, де си е купувала нещо. Така, и само аз да се включа набързо, хора. Ще оставя долу в описанието линк към Инстаграма и към ТикТока на Ели. Попитах я, каза, че няма да прави отделна страничка за тези неща, но ще качи и снимки и ТикТок ще качва за тях, така че ще може да намерите цялата информация там или ако не, и пишете на лично, тя ще ви отговори на всички. Ели, Тимо, жлобя! Това хора в езика на Дара значи мерси, да преведа. Да, обичаме също. Да, и това. Превежда съпедно. Да. Ами, това беше да Дара реакцията, хора. Надявам се да ви е харесал. Обичам те. Love you.
Така, приятели, здравейте, Христос Воскресе на всички. Да, днес е Великден. Аз отивам на работа, разбира се. Дали да казвам, че този влог е провал? Айде, няма да го кажа, ама до някаква степен е така. Защото последните 2 дни тъкат около мен с някаква бясна скорост и дори вече не помня вчера ли ходих до книжарницата или онзи ден ходих до книжарницата, наистина не се сещам. Но нищо не успях да си харесам. Не знам защо, сякаш новите книги нещо... Просто не можах да разгледам като хората, защото трябваше да бързам, защото ми звъннаха и трябваше да ходя на едно място. И така малко би се стекоха непредвидено нещата. Взел съм си книжката, между другото, с мен, защото последните 2 дни изобщо не можах да чета, за което ме е много яд и затова този влог ще закъснее, за което много се извинявам и на всички от съвместното четене много съжалявам, хора. Изобщо малко ми се стекоха непредвидено нещата, въпреки че книжката е малка. Не можах нещо да си организирам времето. И сега, между другото, е много забавно, защото е Великден и буквално по улицата няма никой. И затова аз снимам така. Стискайте палци да успея да си я завърша. Днес планирам да погледна в нашата села какво има, силата до работата ми, и да се надяваме да си намеря нещо. По принцип чакам Мечът на Кайзен, мисля, че се казваше книгата, да излезе. Нова от издателство Artline, изглежда брутално, но нещо още не са я изкарали, така че ще видим кога. Също имаше още 1-2, обаче те бяха там, но чисто и просто нямах време да им погледна анотациите, хора, за да преценя дали да си ги взема или не. Какво да ви кажа? Но, да. Днес ще е със сигурност доста умрял ден, защото кой по дяволите ще ходи на мол Великден? Хората със семействата си събрали се някъде и така нататък. А ние хората работиме по моловете, няма делници, няма празници на работа. Какво да правиш? Ама така е. Отново се извинявам, че влогът ще излезе малко по-късно, но ще дам всичко от себе си малко да си вляза в ритъм. Така че за сега ви оставям и ще се видим на работа по някое време. Say you love me. 君だけを見つめてる You are my precious girl 素直にそう言えないのなんでほどいた髪が僕の方をかすめる届きそうで届かない誰のこと今思ってるの気にしないふりしてたって君の仕草に My heart is beating 振り回されてるのさハマっちゃうよ悔しいけど君はまるでジャスミン小悪魔すぎるその香りもっと僕だけに欲しいよ Like a butterfly 君の愛なしではうまいЗдравейте, приятели! Съжалявам за странния ъгъл, но работим с това, което имаме. Книжката е тук вътре. Успях да чета, между другото, докато пътувах към работа и сега малко, защото нямаме никакви хора. В обедна почивка съм в момента. Стигнал съм до страница 156, не знам дали се видя изобщо. И тук малко повече се засяга темата за менструацията, или така както го наричат те, периодът на червената куприна и всъщност какво е за тях и така нататък, и че как приема цялото нещо. И много добре виждаме оформянето на Ичи като жена, наистина, защото все още аз трябва да си напомням, че това момиче е само на 15 годинки. Мисля, че все още тя не е навършила 16, така че
Да, чакайте, сега ще извадя книгата, за да не виждате само обложката. Така. Все още мисля, че тя не е навършила 16 години и въпреки всичко беше се описала една сцена, където тя застава на въпросната витрина, така представете си го като витрина, ще ви сложа снимката тук да видите всъщност за какво става на въпрос. Тези момичета биват така наредени и така показани и де факто те са като на витрина, като манекени, които чисто и просто служат единствено и само за удоволствие на мъжете. И те в главите си само това име на тях, защото ако аз съм красива, ако изглеждам добре и така нататък, съответно ще доставя удоволствие на мъжа и виждаме как Ичи това мисли и тук се засяга също и темата за бременността, как при тях това е толкова недопустимо и тук се засяга и втората ни Ойран, която е втората главна кортизанка на Шинономе, а именно става въпрос за Мурасаки. Извинявам се, трябваше да го прочета името. Вече мисля, че ви казах в предишния апдейт, че тя по нещастна случайност забременява и това за тях е много лошо, защото по тази причина те трябва да спрат да работят, съответно няма да могат да се изплащат дълга, съответно няма никаква полза от тях, едва ли не. И това за тях е най-ужасното нещо. Наистина те са го представили така, че все едно или детето умира, или жената умира. Няма нещо по средата, наистина. Аз направо се шокирах от този факт. И Шинономе как обясняваше на Ичи как е детето и тя самата Ичи как осмисляше цялото нещо, нали, че едва ли не бебето използва жената като съд и след това излиза и оставя жената едва ли не и жената отново бива използвана по някакъв начин. Наистина аз си признавам, че направо се шокирах от това нещо. Мислите на Ичи, които минават през нейната глава за нейният цикъл, за нещата, които тя трябва да прави и така нататък. Просто мислите, които минават през главата на това момиче е, че тя вече е нещо повече, че тя е малко по-нагоре, че тя вече има клиенти, тя има хора, които ги я уважават като кортизанка и така нататък. И някак си виждаме самата нейна трансформация. Разбирате ли, че аз толкова се шокирах, защото започнах в началото на книгата, тя беше едно малко момиче и изведнъж се трансформира в нещо много по-голямо. И тук виждаме и малко, поне аз така го усетих, хора, не знам дали наистина го казвам правилно и го цитирам правилно, но малко и от негативната страна на характера на Ичи, когато тя се има за нещо малко повече и когато го говореше с това момче, което реално я насили, което е родом от нейния остров, за което признавам си я оправдавам, защото той наистина се отнесе супер грубо с нея. Но въпреки всичко просто си казах, че тя е... Не знам, разбирате ли, че исках нейния буен нрав да си остане, нейната борба за... че тя иска да е нещо различно, тя иска да щупи тези догми, но изведнъж тя сякаш започва да се води по Шинономе и някак си тя на нея става като рол модел и че тя, нали, върши нещата по най-правилния начин, тя се опитва дори да им подражава на нея и така нататък. Отново самите учения и така нататък направо разбирате ли, че аз все още ги осмислям. Но нещо, което чак сега между другото се осъзнах, че май не ви споменах в предишните апдейти, това е, че тези момичета наистина в тези домове и така нататък в тази индустрия те трябва да бъдат образовани. Държи се на това те да получат някакъв тип образование, да четат, да пишат и така нататък, за да могат да изпращат любовни писма на своите клиенти, така да го кажем, и да имат някакъв тип комуникация с тях, за да може все пак след това тези хора да се връщат в този дом и отново да се получават пари за това нещо. Но разбирате ли, че колкото повече чета, колкото повече си представям как тези момичета живеят, какво им е на тях и че чисто и просто в техните глави е, че те трябва да са красиви, те трябва да са, как да кажа, че ако те не биват избрани от мъжете, те се чувстват унизени, те се чувстват все едно, те са нищо, че те са нищо.
И това беше минало дори през ума на Ичи. Нещо, което много ми хареса всъщност беше, че видяхме малко и от връзката между Ичи и Шинономе, когато отиваха да видят Мурасаки и когато нали, дойде този период за Ичи, когато тя ходеше и всъщност се чувстваше много зле, изпитваше болки и така нататък. Господи, хора, много ми е неудобно да говоря за такива теби, защото все пак момче съм. И тогава те двете се разбираха много. Тогава всъщност Шинономе се опитва да дава някакви съвети на Ичи как да си контролира месечния цикъл, въпреки че не знам това може ли да се случи. Не разбирам от тези неща, няма как да разбирам. Божки, за какви неща съм седнал да ви говоря, вау. Между другото, хора, в склада съм, ако чувате някакви шумове, съжалявам, но това са неща, които аз не мога да контролирам, така че да, просто сега сетих, че имам време да ви кажа няколко думи. Надявам се да успея да прочита книгата до вечера. Де факто, както казах, книжката е 240 странички, малко повече, 246. Аз съм на 150, така че 156, така че е напълно постижимо. И както ви казах, днес все пак е Велик ден и нямаме особено много работа, даже изобщо. Затова и успявам от време на време така да прехвърля някоя страничка. И както виждате, си служа много добре с подвързийката, която получих от Ели. И наистина много съм щастлив, че това нещо е при мен, така че да. Ами, това беше малки апдейт, който исках да споделя с вас. И ще видим, ще се постарая, защото писах в групата ни за съвместното четене, че май няма да успея, защото срокът е 21-ви, а аз не успявам да чета тази малка книжка, защото просто, както ви казах сутринта, хора, всичко около мен се случваше с такава бясна скорост. Просто тези 2 дена бяха по-интензивни, отколкото аз предполагах и се случваха неща, каквито аз не предполагах. И не ми остана никакво време да чета, защото бях доста изморен. Но ще дам всичко от себе си да завърша тази книга и между другото планирам да ви споделя и няколко мои препоръки за книги на японски автори, които наистина обожавам, които искам да ви препоръчам и смятам, че ще са ви полезни, защото освен нали, че съм избрал Япония като държава, освен че обожавам, искам и да ви препоръчам някоя друга книжка, искам може би ще ви покажа някоя манга, така, за да ви дам някоя препоръка и да ви бъда малко повече полезен, така че ще видим и до следващият апдейт. Така, приятели, здравейте, няколко часа по-късно, вече съм си вкъщи и не обръщате внимание, да, ето мен, здравейте, в масата се виждам, но обещах ви, че ще ви подбера няколко книжки от японски автори, които искам да ви препоръчам, защото някак си исках това видео да хем, нали, че говорим за жена на удоволствието, но и някак си да ви помогна още малко, ако си търсите още някоя книжка от японски автор, затова и да, малко прекалих. Така, няма значение. Добре, ще се опитам да съм максимално бърз и ще ви кажа точно по 1-2 думички. Първо започваме с Саяка Мурата, Жената Комбини, уникален роман, един наистина, бих казал, тотално неповторим роман, който се превърна в един мой абсолютен любимец, категорично, и до ден днешен този роман смятам, че един от най-великите романи на японски автор, който съм чел някога, наистина страхотен. Пътеписът на един кутарак на Хиро Арикава, отново издателство Колибри, една изключително тъжна, но изключително затрогваща история за едно коте и как всъщност точно то може да промени животът на своите собственици и как всъщност то събира едно семейство. Наистина книга, на която съм плакал. Рязко сменяме жанра, отиваме на Едогава Рампо, Човекът кресло и други японски мистерии. Това е сборник с разкази, с такива... Водят се трилър разкази, но са по-скоро такъв тип мистик разкази. Интересни са, различни са и ако си падате по такъв тип малко по... стряскащи истории, но стряскащи ги слагам в една огромна кавичка, защото те са по-скоро такъв тип неочаквани.
Наистина супер интересни са. Така че препоръчвам го сборникът. Знаете, че съм говорил за него и в други наши видеа и определено ви го препоръчвам. Започваме с тежките романи. Признания Канае Минато. Изключително тежък трилър, когато всъщност разбереш, че децата са способни да убиват. И дори, че може нещо такова да им мине през съзнанията на тези уж толкова чисти същества и да видим как всъщност училището и средата може да те унищожи като човек, буквално. Имам ревю, мисля, че за книгата и със сигурност е един от най-тежките романи, които някога съм чел, но въпреки всичко наистина го препоръчвам като един страхотен трилър. Така, тези две книжки ви ги препоръчвам заедно. Кафене пълнолуние на Май Мочизуки и ще ви предпишем кодка на Шо Ишида. Значи, за тази книжка много исках да направя ревю, но осъзнах, че много ще се повтарям с Кафене пълнолуние. Но, както виждате, по кориците двете книги става въпрос за котки. В Кафене пълнолуние се запознаваме с това въпросно кафене, което няма конкретен адрес, няма конкретна локация. То се появява когато човек има нужда от него, когато човек е загубил верния път в живота си и се нуждае от помощ, тогава Кафене пълнолуние се появява за теб, отиваш там и там не можеш да си поръчаш нещо, всъщност те ти избират какво ще хапваш, какво ще пиваш, какво ще консумираш. И със сигурност това ще е нещо, от което точно се нуждаеш. И както виждате, персоналът на това кафене всъщност са котки. Тук има замесена астрология, която за феновете на астрологията вярвам, че ще бъде много интересна. А пък ще ви предпишем котка е нещо подобно, но отново става въпрос за хора, които са изгубили верния път, за проблеми, които наделяват над нашето ежедневие. Но тук се намираме в една клиника, която уж е за психически проблеми и хората отиват там при един лекар, който им предписва котка като лечение. И ще се изненадате много как една котка наистина може да ви помогне и наистина може да ви насочи. Както виждате, имам си дори отбелязани цитати в тази книга. Изключително лекички са и двете книжки. Те са под формата на различни истории, които донаплитат самото действие по един много интересен начин. Препоръчвам ви ги и двете с двете си ръце. Наистина невероятни, страхотни книжки са. Много сладки. Наистина, повярвайте ми, могат да ви усмихнат. Ай, погледнете го какво е бубу. Как просто и тези малки сладки илюстрации да не ви направят впечатление. Ай, погледнете ми отбелязките. Просто са с лапички на котки. Така, отново един по-тежъчък роман, Цветно на Ето Мори. Говорено е много за този роман, не само аз, но и много други буктюбъри, мои колеги. Тук става на въпрос за, както и да ви прозвучи, за смъртта. Тук става на въпрос за душа, която всъщност се връща, за да разбере какво се е случило с нея и че той има грях, който трябва да бъде изкупен. И затова той се връща. Но си мисли, че за да го изкупи трябва да живее животът на един друг човек. Но дали е точно така, не искам да ви казвам. Просто това е един от романите, които винаги ще препоръчвам, ако искате да посегнете към японска литература. Винаги ще искам да препрочитам, защото това е нещо, което аз го приличавам дори малко на... не като тематика, не като усещане и така нататък на Малкия принц. Защото вярвам, че колкото и пъти да прочетеш този роман, ти ще намериш нещо различно, което миналия път не си намирал. Препоръчвам я, уникална книга. Искам да изям Панкреасът и книга, която може би ще шокира повечето от вас с заглавието си, на Йоро Сумино. Но не се залъгвайте, тематиката тук всъщност става на въпрос за рак на панкреаса и всъщност как едно момиче знае, че има тази болест, знае, че дните й са преброени, че часовникът тиктака и времето й приключва. Но тя граби с пълни шепи от живота, тя е решила, че ще живее последните си дни на този свят по най-добрия начин, че тя ще бъде най-добрата версия на себе си, че тя няма да се откаже и ще продължи да се бори, ще продължи да се опитва да усмихва хората около себе си, въпреки че можете ли да се представите да живееш с нещо такова. Много тежка, много трудна за четене книга, но въпреки всичко един прекрасен роман, който наистина много ви препоръчвам.
Кухнята, Банана Йошимото. Това е, може би, мисля, че е една от най-известните японски книги и има защо. Книгата наистина е уникална. Бих казал, че тук може да се опише по един прекрасен начин човекът, обаче точно като човек, като усещания, като любов, като някак се дисекция на човешката душа, така мога да го опиша. Прекрасна книжка, чели сме я заедно в един влог, ако си спомняте. И току-що осъзнах, че има една книга, която съм забравил, защото докато подготвях книгите си казах, че трябва да я сложа, но забравих. Така че връщам се тук и ще ви я покажа. Няма да я вадя, защото после ще ми е трудно да я прибера, но Казуи Шигуро, Никога не ме оставяй. Прекрасен роман, който прочетох благодарение на Стефи, който засяга темата за клонингите, но и не само. Това е антиутопия, но е една прекрасна антиутопия. Харуки Мураками, какво повече мога да говоря за този човек? За жалост все още не съм подхванал книгите му, но След мръкване ми е една страшно любима книга. Спутник, моя любов е прекрасен роман, Норвежка гора също. Преди кафето да изстине, отново прекрасна книга, за която имам влог. И тук ме чакат толкова много японски автори, които трябва да прочета. Момчето и кучето трябва да прочета. Сладка бобена паста трябва да прочета. О, добре, хора, сериозно, как можах да забравя? Самотен замък в огледалото. Невероятна книга. Тук е малко по-приказна за тези от вас, които обичат приказките. Малко по... за любителите на фентазито като мен, тук се пренасяме в един свят, в който имаме момиченце, което е все още в училище, но тя изведнъж спира да ходи на училище, не иска да ходи. И никой не знае защо, никой сякаш не я разбира и в един момент огледалото в стаята и засветва, блесва, исках да кажа, съжалявам, и тя успява да се телепортира в един свят, където се оказва, че не е сама, че има още деца, които са там, и те се срещат с принцесата на вълците и оттам нещата се завръзват. Прекрасна книга, която ви препоръчвам с две ръце наистина. Осамо Дазай, нека да не го пропускам, съжалявам. Наистина труден за четене автор. Чел съм Залязващото слънце, дисквалифициран като човек. Отделил съм си тук Цветята на колонадата, защото още не съм я прочел. Искам да я прочета, но знам колко е тежка тази книга. Но със сигурност ще събера смелост и ще я прочета. Но ви го препоръчвам, повярвайте ми. Дисквалифициран като човек не мисля, че има нужда от представяне. No Longer Human. Много от вас предполагам я знаят. Препоръчвам ви ги. Наистина, хора, книгите са просто един път. Книга, за която всъщност знам, че почти никой не е говорил, това е Татуировката. Това е един сборник с истории, който прочетох благодарение на Дара и е една прекрасна книга с много различни истории, много неочаквани обрати и наистина до ден днешен си я помня и искам да я препрочета. Котаракът, който спасяваше книгите, отново прекрасна книга, която аз наистина много усетих и наистина много ми хареса. И така, спирам, хора, защото мога да продължа да ви говоря още много. Но да, както виждате, имам си афинитет към японските автори и японската литература. И така, здравейте, приятели, последен апдейт за този влог и за тази книга. Завърших я. Със сигурност клипчето няма да излезе на 21, но въпреки всичко ще излезе един ден-два по-късно, не повече. Имам ги снимани нещата, просто трябва да седна да го сглобя. Де факто започнах да го сглабям, но нямам възможност тази вечера и без това стана вече много късно. Но бързам да седна да завърша този влог, защото искам, докато ми е прясно в главата, да ви споделя всичко. Може би последните 60-70 страници са някакси много отрезвяващи, много показващи героите какви са, защо тези жени са там, защо те работят като такива, просто защото семействата им са ги продали, защото не са имали избор. Представете си за каква беднотия става на въпрос и че те са там и трябва да работят, за да изплатят
този дълг и за да са свободни след това. И нямат право дори да се говори дали на някоя и харесва, дали на ни харесва. Просто ти трябва да работиш, за да оцелеш, ти трябва да работиш, за да изплатиш този дълг и да можеш да си свободен човек накрая. Мисля, че май всяка от тях иска да бъде чисто и просто свободен човек на финала. И че я виждаме как израства. Между другото, забелязах, че в някои от предишните кадри казах колко ненавиждам Шинономе, но както казах преди няколко секунди, вече с течение на книгата просто разбираш, че тези жени са се нагаждали по някакъв начин. И чисто и просто за тях е било наистина важно те да са красиви, те да застават зад тази въпросна решетка, да бъдат избрани от някой мъж, за да могат да имат храна, да могат да имат легло, да могат да имат някакви елементарни условия на живот, защото дори там, въпреки че се споменава, че този въпросен, този, който държи дома, Тартора, така да го кажем, се държи добре с тях, но въпреки всичко елементарните условия на живот пак куцат и те самите не се чувстват добре. Вече когато тръгваме към края на книгата, когато става въпрос за тази въпросна стачка, когато те всички се вдигат, защото примерно нямат елементарни условия, като ако не си заработил достатъчно, нямаш адекватна вечеря, тютюнът им е твърде скъп, който те твърдят и те казват, че всъщност е в пряка връзка с тяхната работа и на тях това нещо им е нужно. Изключително труден живот, изключително труден роман. Към края на книгата си признавам, че даже вече малко дишането ми беше трудно, защото представях си го, повярвайте ми, представях си го и се чудех тези жени как живеят там. С течение на историята едно момиче успя да избяга и след това пише писмо на Ичи, за да й каже, че успяла да отиде при другата Ойран, която забравих името, хора, съжалявам, която забременя и която избра да напусне дома тотално и да не се занимава вече с този бизнес. Нещо, което също искам да кажа, че учителката ми беше мега любим персонаж, защото тази жена някак си толкова разбираше Ичи, притесняваше се за нея. Тя беше като майка, разбирате ли? Аз просто я виждах все едно, тя е майка. Виждаше спадовете на Ичи, виждаше кога тя е щастлива, кога тя не е щастлива. Случката, когато баща й дойде, обаче тя не успя и нямаше възможност да си каже една дума с него. Усетих как нещо в нея се скърши, усетих как тя самата не се чувстваше окей. И изобщо просто не мога да си представя това момиче, което е на границата между 15 и 16 години, тя какво се налага да изтърпи. Книгата как обхваща, нека да го кажем нещо горе-долу като година период на Ичи в дома Шинономе и изобщо как те трябва да работят това нещо. Че те трябва да се примиряват с мъжете, които ги искат, защото чисто и просто за тях е важно да имат клиенти. Че те трябва да са търсени, за да може наистина да легнат спокойни вечерта. Но понякога знаем, че това е зверски трудно. Към края на книгата вече се споменава малко и вярванията на някои, че, както се казва, има Бог и заради този бог това въпросно момиче успяло да избяга при другата Ойран, да заживее спокоен живот. И тук се намесва една много политическа част на самата книга, че полицията и изобщо органите на властта помагат повече на тези, които държат публичните домове, а не на самите момичета, които са там. Знаете за кои става на въпрос. И че те биват доста подценявани, всъщност отново слабия пол и така нататък, но искам да ви кажа, хора, че докато четох това и как те вкупом се събраха всички на тази стачка, те бяха много по-силни и много по-задружни от мъже. И че въпреки това, че сякаш са се опитвали самата система така да отнеме гласът на тези момичета и че въпреки, че те това го работят, защото нямат друг избор, те въпреки всичко искат да водят някакъв нормален живот, не искат да се занимават с това. Там не говорим, хора, за удоволствие, там не говорим за нищо. Говорим за това, че ти просто си поставен в тези условия и ти просто трябва да си там. Признавам си, че може би в този влог, сега като си гледах кадрите, може би се изказах на някои места малко неподготвен, което е факт.
защото не знаех на къде ще отиде историята, не разбирах героите в някои ситуации, но сега разбирам цялата ситуация. Когато Шинономе се държеше по-високомерно, когато изискваше някакви неща, тя е трябвало да ги изисква, за да поддържа някакъв стандарт. За да може другите момичета да се стремят към този стандарт, за да може едва ли не да се носят повече приходи на дома, за да може самите им дългове да се изплатят колкото се може по-бързо, защото нека да си го признаем, кимоната, дрехите, аксесуарите, гримовете, всичко, което тези момичета ползват, се прибавя към техния дълг и ако те не работят повече от това, което се налага да харчат, за да изглеждат красиви, да изглеждат добре. Дори и че забелязваме, когато тя започва да губи някаква почва под краката си и започва да обръща внимание на някакви супер ненужни неща, че носът ти е бил чип, че не е била толкова красива, колкото Шинономе и така нататък. Започват едни сравнения, една несигурност в нея, защото те така са научени да мислят. За тях клиентелата е била най-важното нещо. Не знам какво да ви кажа, хора, но изключително тежка книга и надявам се вече да няма такива неща по света. Надявам се, защото това е ужасно. Въпреки това казвам, че финала на книгата беше добър, защото те успяват да излязат. И дори въпреки всичко накрая, нали, когато той пита Шинономе, аз не се ли държах добре с теб, не бях ли коректен? Не ви ли давах всичко, от което се нуждаехте? И когато тя каза да, но в края на деня ти въпреки това търгуваш с човешки животи, което е абсолютен факт. Дори да си се държал окей с тях, въпреки че побоищата, които нанасяше на Тичи и на другите момичета, не знам кое му наричаме окей и така нататък, но със сигурност ако това е било окей, отношение да не питам какво е било на другите места, сигурно е било още по-страшно. Той търгува с човешки животи, той държи тези момичета с пари, с семействата им. Защото той уж е избрал, нали, да помогне на семейството им чрез взимането на дъщеря ми, нали, да ги облагодетелства по някакъв начин, но представете си ти да трябва да си толкова да ти е труден живота, за да ти да дадеш единствената си дъщеря, и да знаеш, че тя ще се занимава с тази професия. Колко семейства биват разбити, колко родители не могат да го преживеят това. Така, спирам да говоря, защото усещам, че отивам на към други неща, които се опитвам да кажа и наистина финалните думи на книгата, които Ичи казва, нали, дори на сън: благодаря ви на всички. В съня си Ичи не благодареше конкретно на никого. Тя просто казва благодаря, защото е навън. Прекрасна книга, хора. Препоръчвам я на всеки един от вас и вярвам, че тази книга трябва всеки един човек да я прочете и малко да разберем какво значи човешкия живот и че няма по-велики, няма по-слаби, има добри и лоши хора. Нищо повече. И че се изисква нещо много малко, за да си добър, ама и нещо също толкова малко, за да си безкрайно лош. Така че, да, нека от време на време да се замисляме, че трябва да сме малко по-добри. Ами, това мисля, че е подходящ финал за завършек на този влог, хора. Надявам се да ви е харесал. Беше малко хаотичен, както казах, не успях да си купя нищо в този влог. Нещо, книжните ми желания, нещо не се осъществяват. Може би съм станал и аз малко по-придирчив към книги. Но нещо сякаш в последно време не ми грабва окото някоя нова книга. Но пък, от друга страна, това е хубаво, защото ще имам време да чета. Защото в последните месеци четенето ни е ужасно. Нещо, хора, не можем да влезем в график, не знам какво се случва. Този месец четенето ни е кошмарно, както на мен, така и на Дара. Аз съм прочел 2 книги. Си мисля, че да, общо 2 книги, тази ми е 3-та. И представете си, TBR-ът ми с Калоян също е ужасно закъсал. Няма да успея, за жалост. Знам, че получих един коментар, който гласеше: дано този път да си прочета книгите. Ще ги прочета, обещавам, защото наистина Калоян подбра за мен прекрасни книги и ще ги прочета на 1000%. Ще си седна на дъто и ще ги прочета. Сега вече веднага започвам, когато лимоновите дръвчета цъфтят. И след това директно си подкарвам Жеравите и... забравих кое бе... и Брилянтни създания. Няма да се отпускам, подкарал съм ги тези книги и докато не ги прочета няма да подхвана нищо друго. Със сигурност, единствено само ако излезе нещо интересно в Storytel, което искам да слушам.
видях, че излезе Лехуса, но ще си стискам зъби, защото се надявам това да го видим скоро време и като готова завършена книга, защото нямам търпение да разбера какво се случва по-нататък. Та така, това беше краят на този влог от съвместното четене. Не знам какво беше японското в него, нищо, защото дори Велик ден ви показвах яйца и така нататък, което нямаше нищо общо с Япония, но както и да е, все пак четохме книга от японски автор, така че това е важното. Отново искам безкрайно много да благодаря на всички от съвместното четене. Прекрасна компания, благодаря ви за това, че така ме търпите и супер уважително, когато кажа, че не съм готов. Никога не... Винаги казвате, когато можеш, няма никакъв проблем, ще чакаме с нетърпение. Супер съпортив компания, хора, разбирате ли? Просто за това говоря с такава усмивка, защото винаги сме се съпортвали, вдъхновявали сме се един от друг и това е най-важното. Нещо, което искам да кажа преди да завърша видеото, много важно за тази книга е, че долу в описанието, хора, и моля ви проверете видеото, защото наистина е невероятно, ще ви оставя ревюто на Лори за тази книга. Тя направи едно прекрасно ревю, толкова структурирано, толкова подредено, даже и писах и казах: Лори, страхотна си, не знам как успяваш толкова подредено и организирано да говориш, защото аз си имам проблема на хаотичната мисъл, лялям без причина и понякога просто си се дразня сам на себе си, но нейното ревю беше толкова сладко, толкова добре подредено, толкова информативно. Даже тя самата ми помогна, тя ми предостави снимките, които ви показах в един от кадрите. Наистина проверете ревюто, моля ви, хора, защото ако искате, ако аз не съм успял по някакъв начин да ви мотивирам да прочетете книгата, отидете и проверете видеото на Лори, защото аз бях решил, че ще чета тази книга за това видео, но тя ме вдъхнови още повече, когато изгледах ревюто, и така че изгледайте го, повярвайте ми, няма да съжалявате. И всички канали и всички клипове на всички от съвместното четене ще бъдат долу в описанието. Прекрасна компания наистина и много се радвам, че съм част от този проект. Та без повече да говоря, хора, защото това видео и без това си стана доста дълго. Надявам се да ви е харесал, надявам се да съм ви бил полезен или интересен. Ако искате да разбирате малко повече за нас, нашите социални мрежи ще са изписани тук на екрана и линкнати долу в описанието. Нашите лични инстаграми и общият ни свързан с канала, където качваме неща свързани с предстоящи видеа, предстоящи книги и всичко около нас и нашия книжен свят, което смятаме, че ще ви бъде любопитно, така че ако ще ви бъде интересно, моля последвайте ни там. Много ви благодаря за гледането, хора, и ще се видим в следващото ни видео. Чао!